С членове, господин Купчев, така мнението за мача, чува. Мача... Започнахме според мен не лошо, до 20-ти минута там. Имам предвид ситуацията, до спате червени картон. За мен тогава приключи мача. Тъй като Черно море е изключително сериозен отбор. Какви са полуките за Браво тази среща, защото е ясно, че при това развитие, толкова ранен червен картон, трудно може да говорим за нещо различно. Има много поги, които аз даже имах възможност, току-що го казах в съблекалната пред момчетата. Ще бъдем наистина много глупаво, ако не си извлечем поуки от последните два матча. И това е много важно да се случи. Имаше, не знам, може някой да се смее, но имаше и не лоши неща, които трябва да ги учетем и върху тях да работим повече и повече и повече и да работим повече. Това е най-важно, да се работим повече. Притеснява ли ви факта, че грешките, които се допускат, и най-вече тези, които са в началните стадии на мачовете и в последния и днешния, се допускат от сравнително опитни футболисти, които не би трябвало да правят такива неща? О, притесняваме, разбира се, защото те са елементарни грешки. Аз нямам предвид грешките само във втория мач. Си имам предвид абсолютно всички грешки, от първия мач. Но сега аз много не обичам в детали да коментирам пред медиите работата и играта, тъй като че излезе, че се оправдаваме. Днеска не знам дали ви направи впечатление. Трима човека имахме от отбора от миналата година. Каквото и да си говорим. Това е изцяло нов отбор и не си спомням отколко даже, а не се дойде в този ден. Ние тренираме от много кратко време. Няма начин да не става тия грешки, но пък от друга страна са много елементарни. В тази гледна точка за новите играчи, кога очаквате горе-долу да имате това, което смятате да използвате като ядро, защото и в днешната среща видяхме втори мач като титуляр за Рука. Той беше, може би, инвестират ли на практика в отбора, не се сте на няколко дни тренировки? Не, много хора дойдоха по-късно, това ви казвам. Аз мисля, че, че тия мачове са ни само от полза, но ние, за да не изглеждаме като глупаци, трябва да се учим от грешките, да ги отстраняваме колкото можем и да подобряваме нещата. Ако има нещо положително, може би отново е характер, който показва Берон и въпреки, че беше човек по-лавно до 90-те минута през следващата. Точно това казвам. Точно това имах предвид. Характера, дисциплината, която трябва да е още по-добре и още по-добре. Специално характера, мисля, че трябва да е водещ при нас тая година. И се надяваме да е така. Втора поредна загуба, това може ли по някакъв негативен начин да повлияе на играчите от гледна точка най-вече на самочувствие? Но не. Ние от наша гледна точка няма да позволим такова нещо или точно обратното. Но тук много са факторите. И публика, и играчите, както казахте, и разни други странични фактори. Ще се стремим да не влияе, тъй като аз преди много време казах, че тежкото за Бероите първо предстои и имах предвид точно тия моменти. Хора, други хора около също казаха, че летните месеци ще бъдат доста тежки за нас и ние си го знаем това нещо. Въпросът е, че трябва да сме убедени, че от тая ситуация се излиза единствено и само с повече старания, с повече къс, повече дисциплина и повече работа. Казахте публиката, все пак тя оцени раздадеността на отбора и го изпрати с Словация. Не, аз се опитвам да съм максимално честен и според нещата, както ги виждам, така ги казвам или така и действам. Затова понякога имам проблеми, но съм максимално честен пред вас. Не само тия хора, които идват на стадиона, въобще цялата общественост на Стара Загора за сега помага на отбора. Аз мисля, че тия хора знаят в какво състояние се намира клуба. И нямаме
повод да се оплакваме от тях. Напротив, даже помагат.